Твой ден продължава с новина от последните минути. Обискират имоти на Румен Гайтански Вълка. По информация на Нова, Комисията за противодействие на корупцията провежда акция във връзка с неправомерно усвоен кредит от Българската банка за развитие. Става дума за близо 150 милиона лева, дадени на фирма, свързана с Вълка. Мартин Керефейски е нашия човек на място. Той се намира пред един от офисите на фирмите. И сега го включваме на живо с още информация. Какво още можеш да ни кажеш, Мартине, за акцията, която се провежда? Здравейте! За момента информацията за акцията е доста оскъдна. Точно така намирам се на един от офисите на фирмата, където се провежда акцията на Комисията за противодействие на корупцията. Опитахме се да разговаряме с охранителя на обекта, който обаче отказа коментар за нашия екип. Към момента не виждаме коли на полицията, но трябва да кажем, че обектът, може да видите, и в момента е доста голям и самият офис се намира в задната част, където вероятно се провежда акцията в момента. А тя идва след изнесената информация за отпуснат кредит от близо 150 милиона лева на фирма, която се твърди, че е свързана с Румен Гайтански. Тъй като фирмата не е погасявала дадения дълг към Държавната банка, Българската банка за развитие, Антикорупционната комисия смята, че има законови нарушения, които са довели до ощетяване на държавата. По информация на Нова, акцията не се провежда само тук в София, но и на адрес на фирма в Кърджали, за която също се твърди, че е получила 30 милиона лева от въпросния кредит. По неофициална информация, управителят на фирмата, получила кредита от Българската банка за развитие, е напуснал страната и се... Вероятно той ще бъде обявен за издирване. По предварителна информация се претърсват и офиси, които са свързани с бившия шеф на Българската банка за развитие, Стоян Мавродиев. След приключване на разследването очакваме от прокуратурата да обявят последващите си действия, както и дали ще има основания за повдигане на обвинения срещу Румен Гайтански, който се смята за собственик или поне свързан с фирмите, върху които се провежда акцията на Антикорупционната комисия към момента. Благодаря ти, Мартин Керефейски, с последна информация на акцията, която се провежда на различни места в страната, както разбрахте.